Ти, Иване, вземи това по-добре. Охо! От това качено на стола. Налево, надесно ли? Да. Аре, аре, давай. Виж, моя яко! Я пак да видя, я пак. Ма, ай. Ти си го ищи при това. Ма толкова яко изглежда. Ланка, погледни, ма. Не ти стиска. Фу! А, той ще има тежка. Казвам, за... Фу! Вика, майде, бана, дойде. Аз нямам никакви пари, бе. Аз нямам никакви пари, бе. Ванка, аз съм еко. Еко ли си, бе? Фу се, хан червата, извинтай, херцов, мачка му! Стрелай, Стиване, стрелай! Стрелай, бе! Ай, ще му дропна. Аз как да го убия, като нямам кръв? Не стига, че съм му на едно кръв там. Само трябва да ли заключва. Той чеки да ми набие от кеф, ще умра, бе. Не! Ти си го вкарал джоба на пълното. Са вместо залогите. Ти ще заложим, ти ще излез. Как ще залагам, бе? Типа чак сами зацепи, бе. Аз ще да го слушам. Аре, хвам клек, навид. Ай, ай. Мака! Как се чувстваш? Ти, Иване, вземи това по-добре. Ай, видя ли какво става, бе? Това падна през това, чакай, чакай. Това добре, че го записах. Яло да тунинговаме колата. Те. Баба. Браво, е луд. Не. На колко си? 17. Аз на 13. Кефиш ли съм? Не. Що? Почувствам. Вече да. Какво беше това? Ооо! Е, това се едно да говориш на себе си. Да, защото нямаш кой да ме хвали и... Да, да, ти убиваш някакъв и брал, бе. Ти си важен за хората, бе. Хвърти, ти се отбиваш. Тук така ги хедшотнах тия, че чакам влог, бе. Черен ли съм? Не, но не е с маска. Черен ли съм? Тук всички са с маски, не мога да се усети. Виж по ръцете. Не, истински българи си. Истински, истински революционер. Националист. Да, ние съм две оръжия, аз съм истински Исус. Ето тук се случва магията. Коледната. Ние вярваме в такива чудеса. Не, майка ти! Май на фашки сто отдигал, че ми треперят краката. Ха-ха-ха! Бух! Ха-ха-ха!
С какво стреляш трупа, бе? Това ми беше най-близко човек. Не дей, бе! Идя ли? Дефюзките... Нали знаеш това как го държи? Водомера къде държи? Той го държеше с глава между ми. Ей, тук е катастрофирах. О, не, аз утре ще почвам да се изгубва от съвсем, защото не се издържа. Какъв е шахматист, бе? Той е някакъв стане. Шахматист, бе. Why are you kicking me? Why you are kicking me when you can't play? I play better than you and you want to kick me, what the fuck? Ще му кажа, why you are kicking me, като не мога да играеш ти. Браво, как няма да дефюзна? Ти си мастър сапиар, бе! Аз съм истински водомер, бе. Стил си облоква, бе, човек. Аз искам да ги ръшна, ти ми сидиш и ми връзваш обувките. Аз сега ще се кача горе, ще ги засвятам. Като лампа, бе. Аре, това беше за тази вечер.